Маш си купа истински. Не се притесняй, Михайловски, ще си купа истински. А? Такива акции. Безценни, бе, Радо. Те са безценни, бе, Радо. Ето и за теб има говеда, нали, както е казал на тати. Това е. Те, ако докарат до 50 акции, просто за 50 години 50 акции, за 100 години 100% от акциите. Валю, като сметнеш и медийното влияние, 50 акции плюс. Валю, продавай. Продавай, защото Продай докато е време. Иначе да. Благодаря. Хората наистина, с които са много повече, отколкото с семейството си, колкото ученото. Защото по някой път наистина сме прекалено дълго заедно. На здраве на всички! Маш си купа истински. Не се притесняй, Михайловски, ще си купа истински.